Добър ден, хора, аз съм Джайме Дирив. Днес ще с мен и ще видим състезанието кой самолет най-хубаво се справя с вихрушката. От този, другите ще ги направим с игрушка. Този клип е точно 3 минути и 30 секунди. Сега аз ще направя самолета на пауза. Другите. А това е другия самолет. И него може да го откриете в моите клипове, като напишете najskapanisamoleti.com, може да видите там моя клип с този самолет. Добре, това е другия самолет. Него може да го откриете в YouTube, ако напишете 6G, пак от моите клипове. Дъжда трябва да напишете на английски и 6. И добре, хора, сега гледаме кой лети е завъртено. Първо хвърляме 6G. После напишете в коментарите кой самолет според вас лети най-завъртено. И се абонирайте за канала ми. И сега е наред да таковаме към летене един от клипа най-скапани самолети.com и време е да го хвърлим. Добре, малко не го видяхте, затова пак ще повторим. Той, както виждате, не литна много завъртено. Нямам предвид и така да литат надолу, а и така е завъртено. И е време някакъв самолет, който за първи път се опитах много да направя от един клип. Сега време видим той дали е... Добре, очевидно не знам аз кой самолет най-завъртено вървеше. Напишете в коментарите кой всички самолети е вървял на най-завъртено. Чао! Не беше 3 минути 30 секунди, както трябваше да е. Абонирайте се.